Кораба Панега, собственост на Български морски флот, е похитен на 11 май 2010 година в Аденския залив. Плавателният съд с 15 българи на борда изостава от колоната с други кораби и почти веднага след това е нападнат от пирати. Превземат го с автоматична стрелба, при която член на екипажа е ранен. Инцидентът остава скрит за публиката, докато капитан на друг, току-що освободен от плен български кораб, не го разкрива. Когато говорих с капитана на Панега, един от въпросите му беше дали имаме доктор. Тогава разбрах, че имат прострелян човек. Някаква тайна ли казвам, не знам. 4 месеца по-късно, след като е платен откуп, правителството изпраща военен самолет, екипажа на Панега се прибира у дома. По време на завладяването на кораба от пиратите, един от ролевите беше прострелян в бедрото и за наша радост беше прострелян без да бъде засегната коста. Аз бях там до него, можех да бъда и аз. Раненият моряк Георги Георгиев тогава не разказва за преживяното. Той продължава да работи за Български морски флот, но месеци след освобождаването си от плен го застига втори инцидент по време на работа. Спъва се на палубата, докато пренася с колеги тежка машина. При падането получава тежка травма на гърба и с това през 2011 година кариерата му на моряк приключва. За втората злополука Георги получава обезщетение от компанията. Когато решава обаче да съди БМФ за прострелването, получено по време на работа, съда отхвърля претенцията му. Оказва се, че иска е закъснял с 2 години. Днес моряка от Панега Георги Георгиев е безработен инвалид. Георги Георгиев е мой гост в студиото. Здравейте! 124 дни в плен на сомалийски пирати. Вярвахте ли, че ще си тръгнете оттам жив? Не. А какво си мислехте? Какво си мислехте? При самото нападение ма прострелват. След това, 3-4 дни след това, изкараха третия механик на режим на мостика. Изкараха го на палубата и само чухме, че се произвежда изстрел. Повече не знаем за него нищо. Той се върна човека на мостика 4 месеца без да пророни една дума. А вие помислихте, че... Ние помислихме най-лошото, след като има един прострелян вече. След, може би, 2 месеца се нахвърлиха върху капитана с пистолет в ръка, един от пиратите, защото то на кораба няма вода. И капитана е казал на шефа по-малко там, нали, да пуска, колкото да има, нали, по-малко. Он е отиде да се кара с капитана, що ни пуснал вода и вари пистолета. Негови колеги от пиратите го спряха и така се размина цялата работа. А на какъв език си общувахте с сомалийските пирати? Ами аз не общувам. Той капитана общува с един. Той идваше там от време на време. Каза, че им бил началник. Сега може би той ли да е водил преговорите. Нищо не знаем. Ние нямаме никаква информация. Ако върнем към началото, какво правихте в момента, в който в момент на абордаж идват пиратите? Нищо не правим. Те от двата борда... Да, вие чисто житейски там, какво си вършихте, някаква работа? Какво? То беше точно в 18 часа. И ни пътувахме, някой на вечеря, някой, нали, може би вече да почиват, да се приготвят за вахта, защото вахти си имаш. И в един момент ние стоим пред мостика, 4-5 човека. И изстрел и ме влучва мен в крака. Можеше и някой друг да е, нали? И аз хванах се така, защото много кръв тече. Вкараха ме вътре, втория помощник с един кабел скъсено зарядно, има стегнан тук, да не тече толкова много кръв. И 2 часа накараха с ръцете на врата да стоим седнали на пода. След което всички налягаха, ме сложиха на едно диванче такова малко, защото ли съм ранен, той крака ме е така снамдо. И така започнаха вашите следващи... Така започнаха на моите работи. След малко ще продължим разговора и ще го продължим веднага след рекламите. Останете с нас. Да. Шампионска лига по BTV Action и на voyo.bg. Това е историята на тримата братя и Крис Пело.